Поредното нападение на разбеснели се цигани над българско семейство се разигра край Етрополе. Един от пострадалите в масовия побой подаде сигнал в телевизия СКАТ. Баща и двамата му синове бяха зверски пребити от пияни цигани след честване на традиционния празник Богородица. Тодор Тодоров заедно с съпругата си, двамата им синове и техните съпруги с децата им се прибирали от Джурово към Етрополе. Пътували в два автомобила. На входа на село Лага неочаквано тежък предмет оцелил странично първата кола. Спрехме ние да видим какво става. Слезе той, слезнахме и малкото момче и аз. Отидохме към тех и той ги попита кой направи тази беля. Викам, какво стана тук, каква беля стана. И в това време ни нападнаха и така стана. Колко души бяха? Какви, на каква възраст? Имаше ли жени, деца? Мъжете бяха някъде около над 40. А жените сами, деца имаше отстрани, едното даже носеше брадве. Към долчината излезе с брадве. Уния носеха дървета, а циганката, където също не знам името е било върчеш, тухла, четвърка тухла и въргаше и ще влиза от мен, обаче аз се превардих. И ще му удари тя по главата. Пред мен му удариха по коляното, ми чупиха пачката и с това време децата са вече нахвърлиха да спасяват. И му удариха и главата, просто целия бех в кръв. Страшно е било. Просто война. Бащата и двамата му синове са приети още същата нощ в болницата в Етрополе. И мене в главата му удариха два пъти. С какво? С дърво. Всичките не излезаха с дърва, с брадви, с вили. И ме удариха отзад в тила и аз вече съм непълно там нищо. По-малкият брат Григор е със съмнения за мозъчен кръвоизлив. Последиците от него може да са парализа и загуба на памет. Тази сутрин двамата брата бяха откарани в болница в столицата. По време на мелето съпругите на Владимир и Григор гледали да запазят невръстните си деца от ударите на пияните цигани, които нахълтали вътре в колите. Още не мога да го проумея. Малко по малко ми влиза така вече трети ден или е четвърти, не знам, просто малко по малко я гледам детето си. Чудо се как съм се престрашила да не остана при нея ми да ида другата кола да спаса съпруга си. Не мога да ви обича какво беше. За първи път се разплаквам, до сега се опитах да бъда твърда. Молиха им се да спрат, че си тръгваме. Те само те гледат с един освирепел поглед и уж в един момент спират и в същия момент се обръщат към другия и почват и бият. Крещяха ли ви? Ами, крещяха. Чуваше се мамка ви българска. Малкият им син се молеше и казваше, нали, да спрат, че има деца в колата, не сме дошли да се биеме, тръгваме си. И той е един там от най-жестокия, който ми се видя в този момент. Ебал съм ви децата и продължаваше. С камъни хвърляха малките, имаше по-малки там деца. По време на мелето на пътя имало и други автомобили. От едната и от другата страна спираха коли, които изчакваха или връщаха назад, ако видят, че цялата суматоха се запада върху техните коли, изчакваха да се разчисти малко шосето и да продължат. Никой не спря? Абсолютно никой не спря. Или спря колкото да изчака да тръгнат. Никой не слезе. Циганите изпотрошили стъклата на двата автомобила, счупени стъкла дори се забили в главата на едно от децата. Плашихте ли се за жените, за децата, за внуците? Особено за внуците. Особено за внуците много се оплаших аз. И за децата му и за внуците най-много. Тримата мъже все пак успели да се доберат до колите. Съпругите им подкарали автомобилите, бързайки да напуснат мястото на кървавата ексцесия. Пострадалите са подали оплакване в полицията, оттам са разпитали част от циганите. Те прехвърлили вината върху Тодор и синовете му, които решили да се саморазправят с тях заради обраните им сливови градини, твърдят циганите. Там съм минал много пъти и знам, че там е такъв квартал, ромски квартал. И обаче никога не съм имал пререкания с тях. Образувано е досъдебно производство срещу неизвестни извършители. Веднага след като са били разпитани, циганите са напуснали къщата, в която живеят.
Какво предизвиква масовите ескалации на циганска агресия у нас е въпрос с много отговори. Първият от тях обаче е, че властта не смее да действа твърдо спрямо циганите. Управниците се страхуват да не разбунят многото организации защитници на правата на ромите. От друга страна, всичките ни властници са се възползвали от циганските гласове по време на избори. А сега идва местният вод и пак ще се пазаруват гласове. Точно на това място тук пияните цигани нападат семейството на Тодор Тодоров. Докато вътрешният министър праща подчинените си да бият протестиращи миньори, пенсионери или природозащитници, а не им позволява да вдигнат дори палка срещу разбеснели се роми, у нас ще продължават да се разиграват кървави драми като тази тук и още много други. Въпросът е до кога ще позволяваме да се случва това. Телевизия СКАТ ще продължи да следи случая в Етрополе и ще ви информира за развитието му.